откриване на търсения обект, конкретната ситуация, човек за творка, пилотът изпълнява заход и зависва срещу вятъра, близост до бедстващия. За ваше сведение ще спомена, че освен възможностите за изпълнение на автоматичен полет за търсене по зададена схема, 4-каналният автопилот позволява също така изпълнението на напълно автоматично зависване и поддържане полета на висене за времето необходимо на екипажа да вземе на борда бедстващите хора. Като казвам този факт, бих желал да подчертая, че това не е самоцелна иновация или просто демонстрация на високо технологично съвършенство. Уникалната способност на вертолет Пантер да извършва напълно автоматично зависване позволява на нашите екипажи да изпълняват полети за спасяване с използване на бордната лебедка Нощен. Тук е мястото да спомена, че изпълняването Нощен на зависване на водната повърхност с 3-канален автопилот автоматично или ръчно носи особено голям риск за машината и екипажа, поради което е забранено. След зависване на вертолета над бедстващия следва спускане с бордната лебедка на полеца спасител, да оценява обстановката и състоянието на бедстващия, след което подава сигнал към бордния авиомеханик за спускане на необходимото спасително оборудване, с което бедстващия ще бъде издигнат по борда на вертолета. В авиобаза Чайка се използват два типа спасителни тошове, два типа носилки и два типа спасителни колани. Всички сертифицирани от преговата охрана на Съединените щати. Бедстващият е настанен в спасителния кош, ловецът спасител подава сигнал към бордния авиомеханик, който с помощта на бордната лебедка го издига до борда на вертолета.